Колко често ти се случва да казваш: "Всичко е на мой гръб. Ако аз не го свърша, няма кой друг." Да поемаш отговорността за всичко и за всички. За дома, за децата, за партньора, за работата, за задачите, за всичко, което трябва. И в този кръговрат винаги има един човек, който остава на заден план. И това си ти. Днес ще ти покажа 5 признака, че си пренатоварена жена и е време да си поемеш въздух. Тялото ти е постоянно напрегнато. Може би го усещаш в раменете, в гърба, в стомаха. Една постоянна стегнатост, напрежение, което сме свикнали да наричаме нормално, а то не е нормално. Това е първият знак, че носиш прекалено много. И тялото ти го показва вместо теб. Лягаш уморена и ставаш уморена. И тук не говорим за физическа умора. Говорим за онази вътрешна умора, която не се лекува с 8 часа сън. И тя идва от това, че всеки ден живееш за другите, а твоята собствена енергия остава на доизживяване. Губиш търпение и се дразниш на дреболии. Не защото си лош човек, а защото си свръхнатоварена. Когато една жена носи повече, отколкото може да поеме, емоциите стават като прелял съд. И тогава дори една капка може да доведе до взрив. А всъщност имаш нужда от повече почивка, не от вина. Забравяш себе си. Помисли за момент. Колко време отдели тази седмица само за себе си? Кога за последно остана сама? Без телефон, без деца, без задачи, без грижи. Кога направи нещо само за себе си? Масаж, разходка, маска. Дори да останеш в тишина за няколко минути. Или някакъв женски ритуал. Нещо малко, но само за себе си. Ако не можеш да си спомниш, това е знак. Животът ти се върти около всички останали, а ти оставаш на последната страница в твоята собствена книга. Чувстваш се празна, макар че всичко ти е наред. Отвън изглежда, сякаш всичко е под контрол, но отвътре усещаш една празнота, един тих копнеж за нещо повече. Повече лекота, повече радост, повече пространство да дишаш. Това е най-важният знак. Защото не липсва време, не липсва помощ. Липсваш си ти. Ако се разпознаваш поне в един от тези признаци, това не означава, че си слаба. Не означава, че не се справяш. Означава, че си човек, майка, жена, сърце. И че е крайно време да се погрижи за себе си, така както се грижи за всички останали. Не чакай да стигнеш до крайно изтощение. Поспри за момент, вдишай и си задай един въпрос. Какво мога да направя за себе си днес, дори да е нещо малко? Понякога промяната започва именно с това, с едно малко да на себе си.